кръвци! Айде, иначе. И мене, да. Да ме документираш. От всякъде. Абе, мъжки е хубав, обаче, като дой вкъщи и като вземе да ми подпикава всеки ъгъл. Сега ти пак гледаш от твоя гледна. Как? Аз съм винаги за женско куче. Не знам, всеки да си решава. Но и мъжки е много красив. И двете са хубави кучета. Не, и двете са. Виж как хубаво са им петната. Имам предвид, че те ще поизрастат. Петнат може да се появят някъде по тялото. Те така ли? С бебешка са. По-късно ще се явят. Мъжкият той е трицветен, не знам дали забелязва. Не. Виж. Да. Че има и кафява получи. Да. Така че да идва детето любимо да гледа. И това го записах. Значи той не се е върна, ама ти няма смисъл да ходиш до офис, той няма да е там. Да не се разкърваш този дъжд до... А той това каза, вика, ще видя по-късно, вика не съм в офиса. Или ще мине, ще ме върна по-късно, ще видя. Тя вика, камерата не им работи. Може и да има някакъв проблем, че имаше някакви такива. Да, тя вика, жалко, че не мога да ги видя. Не знам, защото знам, че си гледаха онлайн. А къде е камерката? Там има две. Да. Парола това ме? Не съм влизал никога. Не знам. Виж, при положение, че по цял ден ги гледам, мислиш ли, че имам нужда и вкъщи да ги гледам?